Помисли за живота си, за твоя шибан, жалък, прекрасен, ужасен, изумителен живот. Ти си тук, някъде. Как попадна тук? Помисли как всяко малко решение те е довело до тук, как някое голямо решение ти се е сторило малко и как някое малко е изглеждало огромно. Ти ще умреш някой ден и всички, които те познават, ще умрат. Никой няма да те помни. Ти се тревожиш за нищо. Как да живееш внимателно, докато умреш? Какво мислят другите? Как изглеждаш? Какво излъчваш? Какво е допустимо? Чувстваш се назад, чувстваш се загубен, оплакваш се. Смяташ, че животът ти трябва да е по-изумителен, отколкото е. Нямаш достатъчно. Никога няма да имаш достатъчно. Достатъчно не съществува. Дупката в теб ще бъде все там и ще осъзнаеш, че нищо от външния свят не може да я запълни. Чудиш се, има ли смисъл да се живее? Каква е причината да си тук? Това игра ли е? И ако е, каква е тази игра изобщо? Но играта е просто игра. Може да има точки и резултати, но целта на всяка игра е в играенето. Така че просто играй. Играй сега. Играй завинаги. Играй с радост в твоя ежедневен, шибан, жалък, ужасен, изумителен живот.